хора, вие гледате Лъчезар Иванов и днес ще ви покажа как да се оплетете от единична гривна от ластички, силиконови, само с много малък брой. Една от най-лесните. Ако нещо не сте схванали, в коментарите напишете да ви обясня. Така, да започваме. Първите нещо, което ще ви трябва са тези ластички. Аз ще подбрала една шепичка, защото за толкова ще оплета, ама вие може както искате. Аз ги взех цветни там разбъркани, каквито имам. И вие може да си ги подберете с други цветове или да са от един цвят. Следващото нещо, с което може да плетете, защото аз ще ви предложа и още едно нещо, е това станче. Показвах ви го, да, с него може да... И с него се плете, ама малко по-трудно. И с това чаталче. И с него може да става, нали, с чаталчето е много по-лесно и по-бързо. А с станчето да объркате, ако объркате нещо, се почва от начало, тук само махаш ластичката. Така не много задължително, ама да се работи с куки. Аз ще работя с... Тези куки ги продават в комплект, аз ви казах. А тези големите специалните са от месата, които продават прежда и кълба. Да ги оставя. И за да закрепите самата гривна, ще ви трябва една от тези кукички. Има ги в други цветове, но аз ги нямам в момента. Ама ще ги имам. Тъй само да се оставя една от кукичките. И да започваме. Взимате една ластичка и я правите на осмица. Слагате я на двата пръста и пъхате между двете пръчки, чаталчетата. След това вземате една ластичка и я слагате отгоре. Хващате кукичката и прехвърляте осмицата върху нея и така слагате друга ластичка и пак прехвърляте. Чакайте малко, че не се оплети. Той хващате, например, тази ластичка и отгоре, тъй отдолу. И продължавате докато гривната не искате да бъде с големината, която вие си предполагате, че искате, и така продължавайте, но аз ще спра да снимам и след като я направя с големината на ръката ми, ще продължа клипа и тъй си я продължавайте, докато достигне вашата дължина, която сте си намислили. Връщам се за малко, само да ви покажа. Аз продължавам да сплита и стигна с такава дължина и самото и вие продължавайте, плетете, радвайте се. Само внимавайте да не объркате ластичките. Горната, която сте сложили, да ги сложите отгоре, защото нещо няма да стане, тъй ще се развали. Затова внимавайте. И здравейте хора, аз не знам защо пак казах здравейте, ето аз се върнах и вижте, достигнах дължината, която искам. И сега, ако искате да видите как... извините, грешната. Ако искате да видите как съплете се слагат на осмица, ще го гледате от началото. Ето, в края така трябва да ви се получи, защото да може да се захване от двете кукички, които след малко ще ви покажа как се слагат. Сега, направили сте дължината си. Взимате дългата кука.
Забравих да я покажа. Тъй, пъхате от тук и изваждате едната страна на ластичката. Пъхате от този край и изваждате чертачето, не трябва да има ластички. Така, чакайте да го... Извинете, че да забавям. Взема кукичката. Взимате едната страна на кукичката. След това я пъхате двете страни на ластичките да са от тази страна. Така. А от другата страна няма никаква ластичка и след това продължаваме с осмицата, която по-рано сте направили. Я тъй разгъвате и пъхате празната кукичка между нея и тъй се закопчава гривната. Нали? Ето. И от двете страни има ластички и си закопчано. И вече може да се я ползвате, да се я слагате на ръцете. Нали, ако се направи, може да се направи за крак, за герданче, така. И очаквайте следващия туториал, как се прави двойна и ще има тройна, четвърна и той нататък, защото не съм планувал де. И това беше от мене. Ползвайте си ги за здраве, може да си ги продавате, нали, да си събирате много такива и да плетете ластичките, които ще покажа, гривните, от които ще покажа, и да си ги правите, продавате, плетете, да създавате бизнес, да се изразя. И това беше за мен. Моля, бийте един палец нагоре, абонирайте се и коментирайте, ако нещо не сте разбрали, показвайте на приятели. Чао, това беше от мен, очаквайте до следващия клип.